Коканова за Професионален културен институт празнува Ямбол. Нека да видим повече. С филм-спектакъл проследяваш зараждането на театралното дело в Ямбол и историята на театъра като професионален културен институт, ямболските актьори отбелязаха своя 60-годишен юбилей, за да отдадат заслужено признание и благодарност към всички, заради които театърът е оцелял през годините. Театърът като много други културни институти, като хората въобще е имал високи върхове, постижения в своята работа, в своето творчество. Имало е и падение. Имало е страшни дни за театъра, когато е бил закриван на 2 пъти и въпреки всичко той е възкръсвал от пепелта на историята. Мисля, че е за добро. Това го казвам аз от едната страна на барикадата, но го казват и хората, които ни гледат и заради които правим театър в Ямбол. Много творци са вложили таланта си, за да го има днес ямболския театър. Той е първата професионална сцена, която открива таланта на Невена Коканова през 1956 година. Гостуващи актьори са били големите имена на българския театър Георги Парцалев, Стоянка Мотафова, Татяна Лолова, Никола Анастасов, Велко Кънев, Мария Статулова и много други. Празникът се превърна във вълнуваща среща на поколение театрали. Аз наистина съм много развълнуван от този празник и бих пожелал на колегите си дързост и творческо дълголетие за следващите 60 години. Спомените за славното минало на театъра оживяха на екрана и в сърцата на многобройната публика, а актьорската трупа, която умело се вплиташе в сценария, се превърна в символ на бъдещето на ямболския театър. И днес това, че театър е удържал в годините и че го има, и че е пълен с млади актьори, които не че са зад гърба ми, но между нас, казано, са и талантливи, да са живи и здрави, да носят традициите на театъра, но и да носят своя дух, да радват ямболската публика, която ги чака и ги обича. Ямбол заслужава този театър. И в празничната вечер прозвуча най-голямата болка на театралите – липсата на сграда и надеждата, че мечтата им ямболския театър да има свой дом ще стане реалност. Още една театрална премиера.